Са вече на сцената, готови да стартираме. We are ready to start. И нека да видим какво ни очаква. Let's see. Прекрасно начало, грейт видим сега. След да се поздравим, хендшейки, подаваме се ръка за поздрав и насреща си получаваме перка. Здравей, Hello, казваме първо на кой? Кива! Ето я Толи! Здравей, Йоанна! Hello, Бимбо! Остана кой? Филипа! Поздравите се! Пожелаваме се успех! А сега е време да поздравите всички вас! Кадалки с грижи ю! Обичат да се забавляват, надолу изгледат вън. Обръчите трябва да бъдат открити, върнати точно в нашите ръце. Браво! Случайно ли беше това? Или пък не? Дали наистина заслужават вашите аплодисменти? Заслужават ли? Обичат много да ни имитират нас хората. Надолу please like to imitate us, нямат си ръце, they don't have hands и затова ще видим как импровизират. Как изглеждаме ние, хората в техните очи. Ето ги! Имат си точно определена ред. Бимбо! Дамите, да леди Долфин. Последна топка, който ще успее да се справи. Това е Филипа. Тя е само на 6 години. Филипа е only 6 years old. Постара се. А сега ще видим още веднъж обръчи. Тук са one-more. Различно забавно. Въртящи обръчи! Ето го Бимбо! Ето е Толи! Браво на Йоанна! Подкрепа! Браво на всички! А сега внимателно ще следим ето този делфин. Уни да леди Долфин Йоанна. Тя ще опита да се справи с две топки едновременно. One dolphin and two balls together. Емоционални, темпераментни, такива са нашите делфини. Затова Бимбо импровизира веднага. Обръчи топка! Браво! Невероятен! Старателен! Иска да се хареса, освен на вас, моята треньорка. Много талантлив мъжки делфин. Това е Бимбо. Браво! Сега с вас следим ето тази пула или стълбата на сцената, на която виждаме се изкачва треньора с риба в уста. Ladies and gentlemen, risky moment for the trainer. Момент. Всичко трябва да изчислено до милиметър. Иначе, може да мърни треньора. Отново. Чакаме Филипа. Пак казвам, че тя е само на 6 години. Филипа, виждате от всички, освен от вас и от останалите делфини в нашия басейн. Сега. Нужна ни е помощ, така че търся смели хора.
смели и големи и високо вдигнати да виждам вашите ръце. Ladies and gentlemen, I'm looking for a brave boy or girl who wants to meet our dolphins. Raise your hands. Вдигайте или ги сваляйте, докато ви си посоча двама от вас. Смели хора, към свят. Шапката момчето и момиченцето с розовата пантълка. Да. Нека силно да ги аплодираме. Надявам се да са много смели. Хайде. Разчитаме на помощта им, така че нека да се запознаем с нашия първи приятел. What is your name? Ти се казваш? Димитър. Where are you from? Димитър от Молдова. Така, Митко. Може ли Митко? Do you like the dolphins? Ти харесваш ли делфините? Първи път. И харесвате ли? Да, добре. А страхуваш ли се от тях? Are you afraid of them? Страхуваш? Не се страхуваш. Do you want to help us? Искаш ли да ни помогнеш? Конечно. Да, добре. Димитър, завърти се към треньора, първото тренер и не мърдай. Не мърдай. Don't move. Подай моля те тази летка на Димитър от Молдова. Да. The leg is for our friend. Не така. Не. Само краят. Just the end of the leg. Горния. Да. Така, Митко, здраво държиш. Ти си от другата страна. You're from the other side. Вдигаме високо рейси и показваме скок височина. Ladies and gentlemen, the dolphins have to jump from the pool over the lake. Here on the stage. Скачат делфините от басейна над летвата тук на сцената. Да. Тук да. Тук не даваш. Only to the water. Добре. Щом е така, как да продължим, решаваш ти. Ти оставаш там. Аз съм тук. Митко от Молдова. Къде е тогава? Скача във водата. Той? Сигурен си? Стоп. Момент. Ladies and gentlemen, the trainer said that our dolphins take jumps, but not here, only in the water. That's why Mitko have to jump. Swim to the center of the pool. Raise the leg from the pool. The trainer from here and the dolphin jump. Mitko, каза, че не се страхуваш, нали? И ще помагаш. Добре, страхотно, значи ти скачаш в нашия басейн. Да. Плуваш до центъра на басейна, вдигаш края на летвата, той вдига другия, прескачат делфините и обратно. И сега Митко влиза, първа крачка, first step, намества се удобно, делфините се чудят, това е Митко. От него искаме само едно нещо, държи здраво летвата. Прескачате делфините и го дърпаме. The boy gets to hold the leg. Абе, Митко, белетвата! Стой, държа сега. Забрави ли? Какво правим сега? Съпругата кува ли? Те ли сме? Не.
Зарязвате го, подарявате всичко на нас. Виждате, дами и господа, кои са истинските приятели на хората. Трябва да разберем сега на Мико, хареса ли тази размонка с нашата лодка? Хареса ли размонка? Да, хареса. А изплаши ли се? Не? Не, аз не се хареса. Гледай сега към нашите офили, защото те не поздравява. За твоята смелост, за твоята решителност. Ние ги благодарим. Поздрави на Молдова. Чао, чао! Айде сега да дойде тази малка принцеса тук при мен. Your name, ти се казваш? Елизабет. Къде си Елизабет? Това е радиофон. Елизабет от София! Сега на мен едно учителче ми каза, че днес да имаш рожден ден. Елизабет, дела бърнейнове! Сега, геофилите ще те поздравят с една много специална песен. Happy birthday to you. Те ще изпълнят. Our dolphins will sing Happy birthday. Сега ти дръж тези малчи и да чуем как ще изпълнят нашите геофили. Добра ли са? Кое? Да. Не знам. Happy birthday! Много! Айде тогава. Обърнете се обратно, поздрави на София и те очакваме пак да дойдеш на гости. А след песните продължаваме напред с танци. Continue with dance. Началото класически валс. Началото лека атлетика и скок. Височина. Браво! Много си по-високо. Дали се смая? Много! Силно, силно, силно. И към даващи приятели на геофилите.
Сега обсъждат своята стратегия да Dolphins discuss their strategy. Бимбо виждаме, че сега истинския играч, капитанът на отбора. Бимбо is the leader. The captain of the team. Обсъждат стратегията си. Видяха, че също се изправиха много силни играчи и те са решени да спечелят тази битка. Трегаме ги, да ги чуват. Йоана се появи, още един играч. Трябва да се съберат. Тук казвам и като ще бъде следващия спорт, но като него трябва да се... Така, трипа. Всички са тук, ето е Йоана. Интересна задача, които са любителите за отбора на публиката. Бимбо! Бимбо, айде сега, тамите. Калегис, браво, това е. Ти си чудесно. Супер се, супер! Айде сега, другата дама. Айде сега дамата от Белгия. Налейте концертите ли? Браво! Както гледате се случва, че дами са по-добрия отбор, но и биологическата грама на победата. Как ще стане, не знам. Браво! Отново Бимбо най-много се изявява. Заслужено е капитан. Браво! Печелите, дами! Да имаме аудиенс! Благодаря ви, Елио! А сега не ще класата на най-загръден NBA баскетбол. Баскетбол. И кой ще атакува този кош? Може би, дали Долфин Джоана? Да, ето я. Джоана prepare herself to attack a basket. Запознава се, присъединява и... Браво! Ние играхме волейбол, баскетбол, но какво предстои сега? Най-великата игра в света, която е футбол. Предупреждавам ви обаче, ударите на нашите учени са наистина доста силни. Затова ви моля да пазите деца, телефони и очила. Ladies and gentlemen, we continue with football. The Dolphins kick at a real park. Please protect your children, your glasses and your phones. И така, футбол.
pronti sono agora todos os toque de look at the balls. Не знам дали знаете, но ето как изглежда делфините извън тяхната естествена среда на водата, а именно на суша, където излизат абсолютно доброволно, единствено и само, защото вярват и обичат безрезервно хората, които се грижат денонощно за тях. По този начин те го доказват и показват. Сега ще ви ги представя нашите великолепни артисти. Кимбо и Доли са от далечните брегове на Куба. Те са родителите на малкото делфинче Клипър, което както делфин, който е на 18 години, а на водата също остана неговата сестра Йоана, която е най-емоционалният делфин, който някога е оттавал този делфинариум. Ladies and gentlemen, let me introduce the dolphins to you. Kimbo and Dolly are from Cuba. They are parents of Flipper. Flipper is only 6 years old. Joanna, 26 years old, the most emotional dolphin in our dolphin area. Bimbo, a male dolphin, 18 years old. Joanna and Bimbo are brother and sister, and they were both together. Благодаря ви, thank you! Тези от вас, които искат да разберат и да видят делфините, как се влезат под вода, имат уникалната възможност да го направят в нашата кафе сладкарница. Тя се намира надолу по стълбите слизате, излизате от сградата, заобикаляте я и входът се намира от страната на морето. Вътре има и големи прозорци, през които съм сигурна, че ще ви бъде много любопитно. Ladies and gentlemen, if you want to understand how the dolphins look under the water, you can visit our coffee bar downstairs, outside of the building, this way. И сега въпрос. Много прост въпрос, чийто отговор обаче е много важен за нашите делфини. Ladies and gentlemen, I have a question. Very simple question. И той е: хареса ли ви? Do you like it? Ами тогава много да аплодираме нашите вече и ваши приятели. Има Доли, Йоана, Бимбо и Клипър. Умни, забавни, интелигентни, най-прекрасни от природата. А вие бяхте